Здравейте, приятели! Днес ще говорим за нашата нова инициатива Home Sport Together, домашната онлайн превара. Събрахме се много треньори в България, обединени с една идея, една кауза. Идеята е в този период да тренираме и вкъщи. Спорта вече е спрян тотално, така че ние решихме да вземем това в наши ръце и да създадем тази спортна превара. Може да намерите повече информация на страницата на Home Sport Together, как да се запишете, но накратко, независимо от вашето ниво, има дивизии за любители, за средно напреднали и за напреднали. Може да правите регистрацията в апликацията, която е в страницата, и там да изберете вашата дивизия. Идеята е да се извършат 4 тренировки, като всяка седмица ще публикуваме всяка една от тренировките. Тази седмица публикувахме първата тренировка, може да я видите. А другата и последващата ще бъдат и останалите тренировки. Но не е задължително да трябва да изпратите тренировката само тази седмица. Тоест до 15 май вие трябва да се регистрирате и да изпратите видео доказателство с вашата тренировка. Тези 4 тренировки, т.е. за да може ние да проследим, да ви дадем оценка и класиралите се ще бъдат на финал 5-та седмица, който ще бъде наживо в Facebook и в други социални мрежи и един от вас ще има възможността да спечели тази надпревара. Имаме и награден фонд, т.е. не е безплатна регистрацията, имаме минимум 5 лева, разбира се и който иска може да се регистрира с повече и да дари повече пари. Половината сума от цялата тази инициатива ще бъде в дарение за хора, които имат нужда в момента. Останалата част ще бъде за награден фонд и малка част ще бъде и за разходи в организацията. Може да видите всички детайли на страницата на Home Sport Together. Така че, хора, време е да спортуваме в домашни условия. Захващайте се, пробайте вече първата тренировка. Аз също ще я пробвам и ще направя едно клипче, за да ви кажа аз как се чувствах. Всеки един от вас може да се запише, не се колебайте да ми пишете, ако имате някакви въпроси. Ето каква е и тренировката. Приятно гледане! Тренировка номер 1 от състезанието Home Sport Together е 10 минути на амрап от Downward Step Jump и Squat Jump. След стартиране на времето, състезателят има 10 минути за да изпълни максимален брой повторения, както следва: 2 Downward Step Jump, 4 Jumping Squat, 4 Downward Step Jump, 8 Jumping Squat и така. Всеки следващ рунд броят на Downward Step Jump нараства с 2, а броят на Jumping Squat нараства с 4. Downward Step Jump започва в изправено положение, като раменете, таза и петите са в една линия. Не се позволява стъпване назад и напред крак по крак. Положение за лицева опора на менете са в една линия с тазът и петите. Downward Step Jump завършва с отскок и повдигане на коленете до нивото на таза. Squat Jump започва като раменете, тазът и петите на състезателят са в една линия. Повторението се зачита само тогава, когато тазът на състезателят е стигнал под нивото на коленете му и повторението е завършило с отскок от два крака с изпънати колене и таз. В категория средно напреднали, Downups се изпълнява с отскок без повдигане на коленете. Категория средно напреднали, вместо Jumping Squat, състезателите изпълняват Air Squat. Движението започва в изправена позиция, така че раменете, тазът и петите да бъдат в една линия. Повторението се зачита само тогава, когато тазът слезе под нивото на коленете и завърши движението с изпънати колене и таз.
категория любители даунъпс може да се изпълнява с пристъпване назад и стъпка напред. Скок не се изисква. Стандартите за изпълнение на Air Squat се покриват с тези от категория средно напреднен. Ако изпълнение на упражнението е различно от показаното, няма да бъде отчетено.